Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добър вечер на 5 марта. Вие сте с късната емисия по света у нас. Аз съм Ангел Бончев. Автобус на градския транспорт блъсна жена на пешеходна пътека в Пловдив. Тя е в болница. Лекарите се борят за живота й. Шофьорът е задържан. Тестовете за алкохол и наркотици на шофьора на рейса са отрицателни, съобщиха от полицията. По информация на собственика на частната фирма, която изпълнява курсовете по линия номер 18, шофьорът е оказал помощ на жената, като през цялото време тя е била контактна. Заради катастрофата, движението по един от мостовете на Марица остана частично блокирано за часове. Катастрофата е станала на едно от централните кръстовища в града, между булевардите Руски и 6 септември в 11 часа преди обед. По предварителни данни, автобус по линия 18 предприел на зелен светофар за вой надясно и блъснал странично, пресичащата също на зелено 68-годишна пешеходка. Линейката пристигнала за минути, още преди на място да дойдат полицейските екипи. От фирмата превозвач заявиха, че шофьорът е изряден и правят собствена проверка на инцидента. Няколко години е при нас вече. Някъде около 3-4 години е при нас. Без нарушения? Да. Шофьорът отказа да коментира инцидента, но пловдивчани, ползващи редовно градски транспорт, споделиха, че в надпревара за графика рейсовете се движат прекалено бързо. В Пловдив по принцип е добър градският транспорт, защото се качваш и те таксуват. Обаче след като те таксуват, започват проблемите, защото шофьорите карат много бързо, не съобразена скорост, никой не ги контролира. Катастрофата блокира кръстовището задълго. Час и половина след инцидента шофьор на автобус по същата линия не знаеше кой е обходния маршрут и се наложи да пита полицаите. Аз не знам, аз питал на господин полицейски, той казал трябва да премахате през 6 септември. Аз не знам точно какво направи. Няма указания от директор на компания. Нямате указания от директор. Дори не са ви предали, че маршрутът се променя заради затворения мост, така ли? Да. По случая тече разследване, а шофьорът на автобуса бе задържан за 24 часа с полицейска заповед. Отново тежък инцидент, предизвикан от млад шофьор. 21-годишен младеж е с опасност за живота. Пострадали са още двама души. Тежката катастрофа с три автомобила е станала миналата нощ на централен булевард в Русе. Лека кола, управлявана от младежа, не спира на знак стоп и отнема предимството на друг автомобил. След удара двете коли се завъртат и се блъскат в трета. Пометени са и пътни знаци, превишена скорост и отнето предимство са сред вероятните причини за случилото се. След серията почивни дни засилен беше трафикът по основните пътни артерии в страната от ранния следобед до късно вечерта. Задръстванията тази вечер бяха в посока София към 18 часа на автомагистрала Тракия край Ихтиман. Регистрирана лека катастрофа, но няма данни за пострадали хора. През последните 24 часа пътна полиция е проверила над 8000 автомобила, съставени са над 2000 фиша и над 500 акта. И на главен път Е79 в отсечката между Благоевград и Симитли през следобедните часове се образува километрично задръстване от автомобили, пътуващи към София. 17-километровата отсечка между двата града, която обикновено се преминава за 20 минути, днес се преминаваше за час и 20 минути. През целия ден патрулна полицията регулираше движението и за щастие никъде в Югозападна България не са отчетени катастрофи. В следобедните часове се образува и километрично задръстване на пътния възел, където се събират потоците от автомобили, прибиращи се от гранично-контролно-пропускателния пункт Кулата и Сандански и тези, които слизат от Банско. Промени в обучението за млади водачи и цифрова шофьорска книжка, валидна за цяла Европа, предлага Европейската комисия. Целта е намаляване на катастрофите и по-лесно да бъдат събирани глоби за пътни нарушения. В сутрешния блок денят започва с Георги Любенов, председателя на Съюза за автомото подготовка. Йонко Иванов коментира, че новите правила трудно биха се прилагали у нас. Вижте защо.
Има два приоритетни модела за обучение на младите водачи в Европа. У нас се прилага обучение в кабинетна система по теория и практика. Другия е самостоятелно обучение с придружител. Брюксел предлага именно втория модел да стане общоевропейски и да се даде възможност обучението да започне на 17 годишна възраст. Но към придружителя има много изисквания. Забележете основното, което България не може да стане. На всеки 3 месеца този човек, заедно с водача, отива в автоучилището. На тези 3 месеца той да измине, трябва да измине минимум 3000 км. Има една зелена кутия, както са черните кутии в самолетите, където записва диалога между водача и между ученика. Но ако през периода на обучение кандидат-шофьора направи нарушение, му се отнема временното свидетелство и записва нов курс. Друго предложение е единна електронна книжка. Единната система ще показва дали книжката е валидна и дали е извършено нарушение на територията на Европейския съюз, което от своя страна да увлечи събираемостта на глобите. България е единствената държава, където си минават румънците както искат, турците както искат, на границата им казват едно чао и никой не ги санкционира. И тези пари Бог да ги прости. Друг проблем е и валидността на европейската книжка в страни като Сърбия. За да стигнем до Унгария, ние трябва да минем през Сърбия. Тя не е член на Европейския съюз. Тогава тази електронна книжка какво ще ни помогне там? Как ще ни засекат? Как когато ни спрат, ние ще докажем, че имаме свидетелство за управление на автомобил. Иванов коментира, че липсва обучение и за хората, които се придвижват с тротинетки, които са уязвима група, определени от Европейската директива. Ново поскъпване на продуктите и през първата седмица на март става дума за доматите, краставиците, сиренето, кашкавала и пилешкото. Цените на тези продукти се движат нагоре. В началото на този месец поевтиняват само олиото, маслото и картофите. Индексът на тържищните цени показва, че от началото на годината увеличението на цените на храните е с близо 7%, а само за една седмица има ново увеличение с близо 1 на 100. Доматите поскъпват най-много с 12%, краставиците и морковите са се увеличили с около 6 на 100, а портокалите с 5. Увеличава се и цената на пилешкото с около 1,5%. Все пак, някои продукти поевтиняват. На първо място е олиото с 5%, с 4 на 100 поевтиняват картофите, а с около 3% ябълките и маслото. Поевтиняване има и при червените чушки, а яйцата в момента се продават на едро по около 38 стотинки за брой. Онлайн измамници крадат банкови данни с фалшиви мейли. За опити за измама на клиенти на една от банките сигнализират наши зрители. Така наречената фишинг атака се прави най-често чрез електронната поща. Целта е с изпращането на автентично на пръв поглед съобщение от банката да се съберат лични данни за потребителя. Как да се предпазим от измами, провери Светозар Костадинов. Ще я наречем Яна. Наскоро тя тегли по-голяма сума пари от банкомат. Час по-късно получава имейл, че поради съмнителна активност електронното банкиране и банковата карта са блокирани. Реших, че тъй като съм теглила много над лимита, няколко пъти, вероятно това е станало причина по някакви съображения банката за известно време да блокира електронното ми банкиране. И последвах линка, попълних си банкова информация, без изобщо да подозирам. И всъщност на следващия ден в електронното ми банкиране пристигна съобщение, че банката няма практика да изпраща имейли на своите клиенти. Банката описва подробно случая с тази електронна измама чрез фишинг. Банката не изпраща по имейл съобщения, които ви приканват да актуализирате ваши деактивирани профили или да предоставите ваши лични данни. Подобни съобщения са опити за измама. От обаждане на служител на банката, Яна разбира, че малко след получаване на данните е направен и опит за разплащане. Интересното е, че това са големи брандове, модни, и един салон за красота, което ме навежда на мисълта, че човека, който извършва тази измама, е жена. Целевата група са хора с пари, които често се разплащат електронно. Интернет е една проекция на нашето общество. Съответно, ако седим навън и някой почне да ни иска данните, ако някой ни спре на улицата и ни каже,
дай ми паролата си за банката. Ние никога не бихме го направили, но се доверяваме онлайн, когато го получим по имейла. Онлайн измамниците стават все по-ловки и изобретателни в начините да достигнат и излъжат потребители и фирми. И дори хората, които се занимават с превенция на тези атаки, могат да попаднат на прицела на мошенниците. Имали сме случаи да получаваме два пъти и имейли, които са били изключително насочени точно към нас, с лична информация за фирмата, с така, която няма откъде да се вземе другаде. Изглежда са платили на някой да получат вътрешна информация. За да не станете жертва на фишинг атака, проверете имейл адреса на подателя. Ако българска банка ви изпраща съобщение с домейн от далечна дестинация или има правописни грешки в съобщението, вероятно е измама. Можете да избегнете 90% от заплахите не само с електронната си поща, но и в социалните мрежи, ако паролата ви е с минимум 16 символа, сменявате я на всеки 6 месеца и използвате функцията за двуфакторна верификация. А за Яна тази история все пак е с щастлив край, тъй като не е имал остатък по сметката, който измамниците да откраднат. Поглед към предстоящия вот у нас. Окончателно данните от машинното и хартиено гласуване в отделните секции на предстоящите парламентарни избори ще се вписват отделно в протоколите. Това реши Централната избирателна комисия, след като пред административния съд успешно беше оспорвано сумираното вписване на резултатите. ЦИК ще се съобрази с съдебното решение, което предизвика оспорвана дискусия в комисията. Заместник-председателя и говорител на ЦИК Росица Матева обаче остава на мнение, че вариантът на протокола, приет от ЦИК, не изпълнява съдебното решение. По предложение на Цветозар Томов беше прието и санкцията протокол да има допълнителна контрола, която да е гаранция, че броят на машинните бюлетини няма да бъде объркан. Към войната в Украйна тежки сражения продължават да се водят за Бахмут, който е важен транспортен възел за снабдяване на украинската армия в Донбас. Според украинския министър на отбраната Олексий Резников, руските сили дават по 500 убити и ранени всеки ден. Според Резников, Бахмут е символично място за руснаците, поради което те полагат такива усилия да го превземат. Съвземането му обаче ще е без значение за по-нататъшния ход на бойните действия в Донбас, изтъква украинския министър в интервю за германската преса. За денонощи украинските сили са отбили над 130 атаки в 5 направления, където са съсредоточени основните сили на противника – Куплянското, Лиманското, Бахмутското, Авдеевското и Шахтьорското направление. Поглед към Великобритания. След месеци на спекулации дали това ще се случи, принц Хари и Меган Маркъл са получили покана за коронацията на Чарлз III. Според няколко британски медии от Бъкингамския дворец официално са изпратили покана за събитието на 6 май. Говорител на херцозите на Съсекс е потвърдил новината за Харпърс Базар. Не се съобщава дали Хари и Меган ще присъстват на събитието в Лондон. По-рано тази седмица отношението между принц Хари и баща му допълнително се обтегнаха след решението на краля да отнеме имението Фрогмор, което до този момент принцът и съпругата му обитаваха, когато са на острова. Преди малко повече от месец принцът публикува биографията си Резервен, в която отправя серия от обвинения към баща си и брат си Уилям. Какво ще бъде времето в началото на новата седмица, ще разберем след секунди от Павлета Терзийска, от екипа подготвил късната емисия по света у нас. Спокойна нощ, госпожи и господа! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.